Здравейте, часът е 4 следобед и аз сега се пъка и на добре. Да. Добро утро от ден 2. Сега отиваме на плаж и ще се включвам и така. Здравейте! Ние сме на вечеря в момента, обаче се качих в стаята, за да си заредя телефона. И общо взето в момента ядем. Аутфит чек. Виждате се на китон? Не се вижда. Аутфит чек. Така. Има букчиците, има баланс, yes. Да. Кажеш нещо по въпроса? Иска си да кажеш нещо? Иска си, Макчо? Сладки сте? Мами! Сладкичо! От Максчо. Ние сега се прибрахме от вечеря и мога да ви покажа аутфита ми днес как е. Много сладичка рокличка. И сега отиваме, пак ще го кажа. Имам чувство, че правим едно и също, въпреки че ето няма какво друго. Все пак сме на почивка, на море сме и така се прави. Сега ще ходим на разходка. Да го Максчо да пишка и да свърши неговите задължения. И отиваме да се разхождаме, след което ще се проверим, нали, да си лягаме вече.
защото стана късно, вече е някъде към... И аз не знам към колко, обаче е късно вече. И докато се приберем, ще стане още по-късно и утре сме на басейн, а няма да ходим на плаж. Така го решихме. И така. Да. Нали, Макчо? Да кажем ли лека нощ на хората? Айде, лека нощ. Лека нощ! Чакай. Лека нощ! Утро, часът е 9:30. Току-що останах. И ще се оправяме за басейн, както ви казах с нощи. Вечерта. И така. Гледайте. Говоря толкова бавно, просто защото много ме спи. И да, не знам дали ми лечи по лицето, на камерата е друго, ама както и да е. Така че гледайте, останете до края. Отивам на басейна вече. Даже и шапката сменя, защото е много жива. Ние сега сме на вечеря. Ние сме на вечеря и реших да ви покажа моят аутфит за днес. Да ви покажа една гледка. За мен днес е много basic. В смисъл, не че вчера беше, не беше. Така, бяла тениска. И новите ми New Balance. И така. Хубавата гледка. Изчакайте само. Чакайте, стойте. Ето и хубавата гледка. В смисъл. На камера е по-друго, обаче просто представете си. Аз понеже спа точно, ето тук. И вижте. Ставам. Чакайте така да направим. Хоп, пърдето. Отварям си прозореца и виждам това. В смисъл, не е ли яко, хора? Не е ли яко? Първата ми гледка да е морето. Да. Така става. Знаете ли кое е на гледката? Че отпред пред нас има буквално сграда, която закрива по-голямата част от морето и буквално го виждаш. Окей. И буквално го виждаш така, да. Ето и оттам може да видите гледката, но просто толкова хубаво ни прецакаха тези хора, толкова хубаво, че са снимали едно, а се вижда друго. Когато дойдеш тук, говоря за изцялостно. И също така и са написали едно, но всъщност е друго. Пише, че трябва гледката ни да е към града и към морето. А всъщност... В смисъл, просто в едната посока е морето и сгради, а тук пак е по същия начин някакси. Окей. Днес няма никакво слънце. Здравейте, а сега съм до стаята, че да взема на мама връхно, понеже е леко хладно, а и сме точно до брега. И така, утре си тръгваме, днес е последен ден тук.
Впрочем сме в Равда. Аз реших да го кажа точно накрая. Но няма значение. Всичко е точно. И общо взето така, доста е приятно тук и е спокойно. Даже... Не знам, всеки казва, че не е хубаво, не знам си какво. Всъщност, в смисъл, приятно е. Даже аз се очудих. Нали може? Да. Аз супер много съм почерняла. На камера не си личи, защото на камера те изсветлява. И мъкчо. И като цяло така, ние сега сме долу в ресторанта. Аз даже съм си поръчала спагети карбонара, даже я съм снимала, ще ги видите. Всичко ще видите. И трябва да си направим снимки за Инстаграм, обаче се чудим дали да го направим утре по залез. Или... Та няма как да утре. И утре се заминаваме. Какво говоря, не знам. Нямам представа какво ще правим това, защото в момента сме с кръстницата ми и с мъжи, с майка ѝ и отделно с моите родители и не знам дали ще се снимам въобще, надявам се, че ще. И така, вече говоря 2 минути, някакви плямпаници, сигурно вече ви доскоча мачо, студено ме и ми се пишка и защо трепери. Така че аз ви оставам, най-вероятно ще видите още няколко кадра, ако не, това е от мене за днес и утре ще се включа, но не се знае. Зависи дали ще се разходим, защото няма какво толкова да я снимам в този ресторант, защото аз вече съм имала кадри и преди това. Защото цяла седмица сме там, даже се казва Каса Дел Мар, мисля, че в Равда и е доста вкусно и е много приятно. Да, не правя реклама. Да. Нали малко, ще кажем ли чао сега? Ще кажем ли чао? Впрочем, ей там ще падат фенер и чакам. Ще ми е интересно. И даже и ето тук по принцип, ето тук трябваше да правим снимките. Но не знам дали ще се осъществи тази работа. А този фенер ще стане ли скоро, не знам. Абе ще се включи когато стане то. Не желая да липне. И фенера се запали, обаче не иска да липне. Се опитват хората. И сега ще мине от другата страна. Ще ми е малко неудобно, как съм застанала там и снимам, защото е близо до тях. Чакайте сега. Той човек още се опитва, ама не става. Даже във формата на сърце, ама не се вижда от тук. Хората го запалиха и другия фенер, обаче нещо не иска да липне.